със сигурност ще кандидатстваме за домакини на балона. Готови са ни документите. Процедурата, ако не бъркам, се отваря или днес, или утре, така че ние ще сме един от кандидат домакините за балона. Още повече след високите оценки, които получихме след балона на Шампионската лига, сме длъжни. Все пак отново искаме да покажем, че сме на високо ниво в организацията и на високо ниво на терена. Да, господин Михайлов, има ли някаква поставена конкретна цел пред играчите, пред треньора за това до къде да достигне Балкан в този турнир? И притеснявате ли се, че представянето в Европа може да повлияе негативно на игрите в родната страна? Още лято, докато правихме селекцията с тренер Арсич, сме си коментирали какви са ни амбициите и желанията. И са естествено, колкото се може по-далече да стигнем в турнира на ФИБА. Тогава имахме желание да влезем в Шампионската лига, но не успяхме. След това така разговорите вървяха в посока да минем поне едни групи, защото тогава турнира имаше друг вариант. Знаете, в последствие той така беше преправен с оглед ситуацията и пандемията от COVID-19. И титлата и купата в България, това са си цели от няколко години в Ботевград. Така че ние ги преследваме. А относно това дали играчите подценяват българското първенство и нали, с игрите си от ФИБА, показаха, че са едни момчета, които гледат професионално на нещата и не вярвам и даже далече от моята глава това играчите да подценяват даден матч или даден турнир и така нататък. Със сигурност няма състезател, който да излезе и да бъде отпуснат или да иска да загуби. Това е гарантирано. Всеки играе да спечели даден матч, всеки играе да спечели даден турнир, така че със сигурност главите на нашите състезатели е същото това нещо, което казвам. Със сигурност всеки като излезе е максимално мотивиран и играе за победата до последния момент, до последната секунда.